Кристиано Роналдо. Dinamo za Al-Nassr. Естествено, целият стадион изпуква в радост. Ал-Насър повежда. Нямаше индикации, че това решение може да бъде спорено. След това спиране, не знам колко е редно и дали не може да бъде преразгледано, но съмнявам се това да се случи. Така ли е, че се случва логичното, Ал-Насър повежда, без домакините да са създали някакви опасности. Хора, според вас голът на Кристиано Роналдо харесва ли ви? Ако ви харесва, абонирайте се за канала и натиснете лайк бутона.